Искам да се обърна към всички състезатели, треньори и членове на Българската федерация по ММА. Скъпи приятели, знам колко трудно е да се бориш с власт имащите и с силните на деня. Обаче, когато сме обединени и единни, шансът ни за победа е много голям. Така че ще помоля всички вас, които не сте съгласни с управлението на Станислав Недков, да се свържи с мен и заедно да направим промяната. Здравейте, приятели! На 19 юни в град Омск, Русия, ще взема участие в събитието ACA 204. Мой противник ще бъде Артем Фролов. В момента Артем Фролов е трети в ранглистата на ACA, аз съм шести и ще бъде изключително зрелищен и динамичен матч. Понеже много искам тази моя подготовка да се проведе в България, имам въпрос към президентът на Българската федерация по ММА Станислав Недков. Разполагаме с документ от 24-та година, в който се вижда, че в момента има 30 клуба, членове на Българската федерация по ММА. Искам да попитам господин Недков, в кой от тези 30 клуба ще ми препоръча да отида и да проведа своята подготовка. За да бъде една подготовка пълноценна, трябва да отговаря на три условия. Три важни неща. Първото много важно нещо е да има зала с клетка, в която да правим спаринги и да отработваме специфични ситуации. Второто много важно нещо е да има компетентен, доказал се треньор, който да поеме отговорност към мен като състезател до мача, да разгледа силните и слаби страни на моя противник, моите силни и слаби страни, да ми направи тактика и да работим тактически до мача. И третото най-важно нещо, това са спаринг партньори, да има поне две момчета, около 90 кг, които да отговарят малко от малко на качествата, уменията и опитът на моят противник Артем Фролов. Ако господин Недков ми посочи някой такъв клуб, който да отговаря на тези условия, аз с най-голямо удоволствие ще отида и ще проведа моята подготовка там, като през цялото време ще заснемам всичко, за да може всички да видят какво е нивото на ММА в Българската федерация в момента. Аз мисля, че за 13 години, откакто Станислав Недков е президент на Федерацията по ММА, все един клуб в България, който е член на Федерацията, трябва да отговаря на условията, на които един професионален боец като мен, българин, да може да се подготви на родна земя. Скъпи приятели, правя това видео, защото през последните години нивото на българският ММА е изключително ниско и имам огромното желание българският ММА да се възроди. Много ми се иска на републиканските първенства по ММА в България да има по 20 човека в категория, а не както сега по 2-3. И много ми се иска да имаме поне 10 българи професионални спортисти, професионални ММА бойци, които да имат подписани договори с някои от най-големите организации в света, като UFC, PFL, ACA, KSV. Това нещо си мисля, че е напълно възможно да се случи. Просто на този етап това няма как да се случи, докато президент на федерацията е един бивш престъпник, който е осъждан за насилие и изнудване. И от начина, по който ръководи федерацията през всичките 13 години, може да се направи заключение, че не случайно е осъждан за този тип престъпления. Насилие, може да видите видеото с Офелия. Изнудване, може да видите договорите, които е карал да подписват бойците с Българската федерация по ММА. Той много успешно през всичките тези години крие своето тъмно минало, но благодарение на журналиста Тоги Георгиев от Спортна джунгла, който направи разследване и репортаж, всички факти са налице и всички можем да разберем за тъмното минало на Станислав Недков. Във видеото може да видите също така доста други недостойни постъпки за един президент на федерация, като например това, че е писал съобщения на непознати момичета и те са пускали жалби срещу него, като това, където излъгаха цяла България за спечелването на бронзов медал от Европейско първенство, който не е спечелен. Може да видите също и как в официален документ към съда Станислав Недков лъже, че е световен шампион по ММА. Казвам ви тези неща не случайно, защото искам да разберете какви хора в България вземат ръководни позиции
и какви хора в България разпределят държавни средства. Точно поради тази причина ние имаме нужда от нов президент и от нов управителен съвет на Българската федерация по ММА, защото това нещо не може повече да продължава. Не може заради личните интереси на един човек да страдат абсолютно всички професионални ММА бойци в България. Искам да се обърна и към състезателите от федерацията, които в момента печелят медали по състезанията. Скъпи момчета, след някоя друга година ще се наложи и вие да станете професионални ММА бойци и тогава ще се сблъскате с това, с което аз се боря вече много години наред. А то е да е абсолютно невъзможно да си професионален ММА боец в България. Аз се състезавам почти 11 години в най-голямата руска организация ACA, една от най-добрите в света. И за всичките тези години съм излизал и в победа, и в загуба с българският флаг. Изключително неприятно е да излизаш с българския флаг толкова много години, а в същото време зад гърба ти държавата да я няма. А лицето на държавата в България, в българският ММА, това е Федерацията по ММА и Станислав Нетков. Нито един път през всички тези години Българската федерация по ММА не е отбелязвала нито едно мое участие, нито един път не ме е поздравила за някоя моя победа, нито са ме утешили за някоя моя загуба и федерацията, буквално и държавата ги няма. Последните години българският професионален ММА го няма. Няма абсолютно никакво поле за развитие и поле за реализация. Мисля, че е редно да знаете, че абсолютно всички български бойци, които са пробили на международната сцена, Благой Иванов, близнаците Росен и Румен Димитрови, Светлозар Савов, Калоян Колев, аз, всички ние сме тръгнали от български организации и тези български организации, в които сме се били, са ни дали поле за изява и са ни помогнали да стигнем до голямата международна сцена. Аз съм тръгнал от Max Fight, от Twins MMA, от Cage of Glory. В момента единствената организация, която е оцеляла, това е Max Fight. И през последните години Max Fight бяха принудени да се преориентират повече към кикбокс и бокс срещи, защото ММА срещите в България няма как да се направят, защото няма професионални бойци. От ММА организация Max Fight се превърна в организация за бойни спортове. И защо това нещо е така, може да попитате Любен Джубрилов. Той ще ви обясни защо се случи така и как се работи с Станислав Нетков и с Българската федерация по ММА. Имаме официален документ, в който се вижда, че за миналата година, 25-та, бюджетът на Българската федерация по ММА е 370 хиляди лева. Искам да попитам малката ММА общност в България, вие мислите ли, че тези 370 хиляди лева са похарчени по предназначение, са похарчени за развитието на българският ММА? Това са по 30 хиляди лева на месец. Мислите ли, че 30 хиляди лева на месец от държавата отиват за развитието на българският ММА? Искам да попитам и някои от момчетата, които, да кажем, са станали европейски шампиони по ММА. След някоя друга година, когато станете професионални спортисти и нямате поле за изява и нямате начин да се развивате, може ли да ми кажете каква е стойността на този европейски медал по ММА? Какъв е смисъл на този всичкия труд, който сте хвърлили, ако се налага да работиш примерно като таксиметров шофьор или като лична охрана на някой, както правят голяма част от бойците в България? В крайна сметка, единствено тези медали ще имат смисъл, ако вие, след като прекратяване на аматьорската кариера, успеете да станете професионалисти. Скъпи приятели, аз от много години се ръководя от една българска поговорка и се опитвам да живея благодарение на нея, която гласи: правете каквото трябва, а да става каквото ще. И в момента предстоят избори в България и моят апел към вас е да отидете и да гласувате, защото това, че не гласувате, е едно огромно безхаберие и нашето българско безхаберие е главната причина да сме на това дередже. Идете и дайте своя глас, без значение за коя партия, защото в противен случай
хора като Станислав Нетков, бивши престъпници, ще вземат ръководни позиции в България с години и правят така нещата, че да не могат да бъдат махнати от тези позиции и всички страдаме от това нещо. Благодаря ви за вниманието.